Здравейте от FlyStart Media. Едно кратка инструкция как да пишем мнение за клиенти или така наречени testimonials. Доста е опростено и се следва логиката, която е на целия сайт. За да се напише testimonial е необходимо да се отиде на менюто Testimonials, да се кликне менюто Testimonials и от под възможностите, които излизат, да се избере Add a Testimonial. Ще се отвори екран, който прилича много на екраните, идентичен е с екраните, които е писане на публикации и писане на страници. Въвежда се името на тестимониалата, примерно мнение от клиент Мания. Добре да присъства името на фирмата и самия текст. Това, което клиента е казал за нас. Друго ценно, което ще се направи, може да се качи снимка на тестимониала, ако той е по някакъв начин го имаме в сканиран вариант и присъстват печати и подобен тип знаци, които могат да повишат репутацията на фирмата. След като тестимониал се запише целия, просто се сейва, публикува се и това е всичко необходимо, за да се напише един тестимониал.